Аниме! Не, почти. Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод, където аз и монстъра ще играем ново оригинално ниво на Human Fall Flat, което ще бъде в един мистериозен музей. Какво ще се случи, предстои да разберете, но ще има много смях. Преди да започнем, щупете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка и ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Да ви напомня, че в четвъртък 20.00 съм нажил в стрим канала, където ще гледаме следващият епизод на къщата на инфлуенсърите и ще довършваме легото, което започнах вчера, плюс най-вероятно ще имаме време и да играем. Така че ще ви очаквам на стрима, а сега ви пожелавам приятно гледане. Монстре, сега отиваме с теб на изложение в музей. What? Музей по какво? Братле, не знам. Надявам се да е на Jurassic Park. Ние ще ограбим музея. Виждам ковчег, че ще има. Това е Тутанкамон! Клеопатра! Значи е Тутанкамон бе от това, бе. Погледи го, ако прилича. Чакай. Към от тия главата. Виж една опата, ще те шибна с нея по главата. Аз ще скрепа под маска. Вау. Ние на къде сме? А, не знам. Ето насам, бе. Това трябва да го... Копай, Васе, копай. Еми, как опитвам се. Махни си. Мислиш, че трябва да го... Не, Василе, не от тук. Абе, трябва дали да не трябва да го детонираме? Шлюза. И това е вариант. Брат, нищо не виждам. А, ето го, бе. Аз опитвах нагоре да го отворя, бе. Добре. А това чай има динамити, бе, лут. Айде, да, да, има динамити. Сега ли ги видя, сериозно? Да. Слепозавър. Моля да го залепя тук. Взе един, аз ще ти вземем два. Айде, Вас. Къде да ги сложа динамитите? Ето, хума, как ще ги запалим, е въпроса. Чакай, яко търси ключ. Мога да има нещо някъде скрито. Запалка. На мене ми се видя нещо червено. Чакай, ама... чаши за вино има тук. Не са, бокалчета. Абе, с опатата дали не можем да го разцепим? Съмнявам се. Що не? Да, ама две Радиус... инструкции щеше да е хубаво, ако бяха полезни за нещо. Да... Не бе, за какво я мъкнеш тая лампа, не снимаме да, видео. Виждаме бе, от... А тя не може да се... премества, добре. Това не трябваше да го пипам. Аре! Оу! Ключи намери! Абе, тапак! О! Кво правиш, бе? Що го направи сега това? Мръдни се ти казах! Мръдни се! Кой опитвам се да го разцепя? Няма да читваш, бе! Ща хвърля с лопата да... Не, бе! Чакай, ела тука да разместим камъните! Все нещо ще излезе, няма да читваш! Кой ти каза? Монстре, върни се веднага. Аз съм крокодил. Не, ти си олигофрен. Дебна в каналите. Дебни, дано ти пуснат някое аки отгоре. Дали няма да стане с някой камък? Аз се помощ, запорика ме, спаси ме. Къде бе? За тебе са помощ. Прави помощ. Тебе луд бе. Браве, пич, и ме ли вижда сериозно. Върни се. Къде да, си? Да, разби вратата бе, луд. Каква врата, бе? При катинарчето. Абе, ти... Кога си такова? Аз мисля да го струша с... Камък това катинар, дали ще стане? Удри! Удри още малко. Още малко. А! Страх! Струших го! Ето, бе! Значи най-вероятно и с лопатата е щяло да стане. Просто не съм хаосен като хората. Опитвам се да... Е, не, не ми казвай, че бъгна. А, готово. Отвори. Взимай динамитите. Давай. Оп. А, благодаря. О, на здраве. Ей, на това му се вика некултурна работа. А, сега. Ще ми сложи? Ми, чай сега да видим какво трябва да направим. О, дупка. Да. Аз ще вляза първи в нея. Не. Има колец. Искам аз да го взема. И ме пусни, ме! Няма да влезеш! Хлебарка гадна, ще те унищожа! Аз ли няма да вляза? Айде, няма излизане сега. Приключи. Дядо Коледо, ще халоса с бастуна. Разкарай се, няма да има... Няма да има подаръци за тебе! Няма да влезеш! Малък...
Дядо Коледа да обижда. Дяй, как го мушкам. Оп! Ама майната ти наистина. Дяй сега, трябва да се закача за това. Ади го чучур. А, той е близичко. Аре бе, дръпни го малко. Ето бе, я да те хамоса. Добре. Ставаш за уплътнение на релсите, между другото. Чакай, слушай динамита направо на влакчето, да не го... Чакай, аз се кача и ти ми го подавай. Дай. Дай бе. Чу, не се качи направо с динамит. Ето бе, щото е по-лесно така. По културния начин. Културния начин. Той е падна. Си културен. Много си културен и даже го изпочвай. Абе, аз съм е културник. Не, аз вандък. Ти си направо. Ето си тук ги остави. Айде. Айде, че се кача с тях, бе. Аз се качих, давай. Брат, бутай количката. Не става да се задържиш с тях, ще се върнем. Тръгвай. Спираш ме, бе. Тебе лак мръсен. Баци ме за кеф, ще спри да буташ. Гледай го. Чакай, минавам отзад да блъскам като хората. А, така. Оп. Абе, много бавно, бе, нещо няма засилка. Там нямаше ли нещо за изстрелване? То може и да имаше, ама ние не погледнахме. Мале, какви сме влечуги. Давай, давай, блъскай. А това защо? Трябваше да го... Какво правиш, бе? Монстъре, убити на митите! Не беше, аз ще ги взема и двата. Леле, прецака всичко. Един музей не може да оберем. Много съм сигурен, че тия динамити няма да са единствените динамити по пътя, няма да ни трябва чак толкова. Така, а тук има някаква батерия, май? Чакай бе, чакай бе. Спри се. Абе, чакам бе, чакам бе. Защо това не се спира? Така. Моя да взема и трите наведнъж. Оставам ги направо, после ще се върнем за тях. Да съхнат тези динамитовци. Добре. Това... Слагай. Някъде... Тук може би... А не, ето така. Абе, вас е бе, то беше очевидно. Тук има още едно. Айде втория. Айде, айде, аз влязох в едната, влизай ти в тази. И... Васе. Виж, гледай какво излиза от дупката. Пълна стая ги гледай си. Оле боже, детенце първи клас, давай, излизай. Айде. Вау. Майка ти, излезе! Оп. Пойми го целя, Васе. Ядосваш ме! Дай си малката чучурка, че ще я отрежа. Готово. Това е тази стълба, бе, бут. Не знам. Пак ли ме пред... Не, ти си... без Васе. Коментар. Васе. Няма, спасявай се! Фара, къде се върти? Насам. Бобо, ще ме обесиш! Е, обеси се, какво да те правя? Моля те, ела ме издърпай само. Няма. Моля те. Оправяй се, бе, Луд. Абе, оправям се, не виеш ли. Зма, трябва ми малко помощ отвънка. Абе, спри, бе. Чакай, това се връща! Ама защо го ми дадеш всичко без мен? Защото няма да те чакам. Ама какво ще чакаш, трябва ми помогнеш само. Няма да не беше правил глупости. Абе, пич. Той се език. Аз не мога да те извадя от там. Майната ти. Дукчето Каспар. О! Тези тук неща ме кефят. Няма да ме хванеш. Това направя за да мина. Трябва да си въртиш онова там. Да, да, ама... И след като си го завъртиш да се хванеш и да, то ще се върне само. А тук... Това е някакво елементарно. Ай, ще ти изчакам. Брат ти, защо трябваше през канализацията да влизаме? Не можеш ли през покрива? Там има камери, сигурно. Оп, тук пак трябва нещо да въртим. Не мога да мина. What? Какво е това, бе? Василе, как го направи това? Кое бе? Трябва да спра най-вероятно тока. Штрак? Дам... Помощ. Ей! Повече помощ за тебе няма! Ти не си ми помогнал по никакъв начин. Ето! Майо, тука влизаме в това. Айде! Аз съм. Ела! И как ми спревари? Айде! Помощ! Добре. А това... Това ми напомня на една игра. На Хари Потър, нали? Не, играхме я наскоро. С една игра... Да, бе, да. One Armed Robber. Където трябва да направим обир скоро.
мисля, че не е това целта в момента. Не мисля. А, динамита, чакай. Е, динамита, не знам къде е, брат. Я обиколи отзад. Да, най-вероятно ще бъде отстрани. Ето, тук има нещо. Какво си ти? Давай да хванеш от другата страна. Пожарна стълба! Предположих, че ще бъде стълба, между другото. Къде отиде, бе? Къде си? В съседния квартал. Дали, бе? Къде си? Респаун, бе. Трябва да се хванеш за червения бутон горе и те вдига. Изчакай първо да се кача аз. Какво стана, бе? Монстре? Абсолютно също трябва да хванеш наобратно аз. Не, аз имам идея. Сега ще видиш. Аз имам идея. Просто как аз съм... върна? Е, аз съм професионален кастерач. Не си мисли, че ти, направи нещо. Направих. Аз те издърпах. Не, не си ме. Напротив, ти не гледаш долу, за да имаш оправдание да ще се направиш нагоре. Шибна! Кой ще шибнеш, бе? Опа! Това трябва да го срежем. Ало, държи. Върти. Питвам се. На. Мале, хубав звук. О! Да, бе, направо уникален. Да си ме хванал по този начин, Василя. За да го усещаш по-добре. Тя се щупи. Е, как така не се щупи, бе? Ти каза да, защо не минахме през покрива. Ето, минахме през покрива. Чакай. Искам да пусна тока. Чакай да ме проверят хората да видят, че съм изряден. Да, къде си изряден? Ето, виж, бибитна. Е, сега няма да бибитне като... Изкараме така. Стоката. Тутан камон! 6000 години. Ето го! Виж! Те видят тутан камонката, бе. Имаме дарт... Аз ще бъда рицар. Брат, дай да изнесеме това нещо. Чакай, да, делва на 6000 години. Виж. Сега ще разрешим загадката в Египет. Това трябва да е Хеопсовата пирамида ли какво? Не знам, но първо почваме с някакво кралство. What? А значи замъчето донеси. Ай, това е пъзел, бе, луд. То се върти. Трябва тия точките от света, дето са да ги оцелим. Ти само, разбираш че... от индийска история. Със сигурност, брат. Проблема е, че не знам каква трябва да бъде подредбата. Яла да разгледаме. Най-вероятно различните части. Ще трябва да има. И ще отворя тази врата. Тук има някакъв кантар. Аз ще се измеря. Дали тежиш колкото това злато, да видим. Повече съм от златото. Колкото злато съм. Трябва да направим баланса. Стой. Чакам да спокойно видях. То това светна. Така, виж, и играта сега какво ще стане? Не оценява. И какво стана сега? Така. Трябва да натисне някои бутоните отдолу. Не, аз стоя. Чакай ще. Абе. Това бутон ли е изобщо? Не. Може би да сложим други неща, да сложим да са по-тежки от златото. Напълни с букуците от музея кантана. Не, аз си мисля, че... Абе, човек, това е. Аз си мисля, че тази част светва дясната, а тази лявата. Моля те, мокни. Погледни. Виж, има на стената, пише ти кое на колко злато е равно. Трябва да изброим точно колко злато... Така, значи тази малката да сложи за едно. Просто реди. Тази едно. Не бе, пише си го, бе. Да, виждам, но просто реди, то ще се... 3 hours later. Още ли не ти стигат тия вази, бе, луто? Не бе, аз го направих. Ама малко гасне. От време на време. Малко гасне, вика. Ето. Ето, моето е горе-долу точно също. Моето е точно. Моето свет на зелено. Моето свет на зелено. Моето са стига още се клати, защото да на него. Е така, трябва да го... Оп, готово. Браво, бе, и двамата го балансирахме. И виж сега, свет на лявата, на дясната част. И сега трябва да оправим и лявата. Добре, ама лявата не я разбирам. Е, и аз не я разбирам. Може би имаш общо с това долу, което беше. Чакай! Няма никаква лойка. Виж, чакай. Тук има рицарство. Значи тук трябва първото да бъде най-вероятно кралството. Така. Бати лойката, добре. А динозавъра кое ще бъдеш? Абе, по-скоро е с времето от динозавър. След което... Добре, Египет. Да, Египет. Чакай. Така да е накрая ракетата. Да. И штрахай това там. Не стана. Я натисни. Стана, бе. Стана. Динозаври... Е, готово, отворихме го. Това беше, гати елементарната сега. Що не стана първия път? Къде да знам? Ууу.
Какво е това? Какво имаме тук? Шадраванч? Водопад? Да, да, с реална вода. Банана не е водопад, ама... Тази вода, можем ли да я разкъсаме? Искам Египет. Няма лад. Виждам вентилационна шахта, какъв беше този изрудски звук. А, има и друга шахта. Отвори. Давай в дупката. What? Пак паднахме отдолу. Чакай. Дупка. Ела да завъртим това първо. Трябва ли ти шпатла, така да е лопата? Виж око! Оче? Кво има тука? Чакай, ще му бръкнем в окото. А, има такова, има... Това трябва да го отворим. Отзад има още едно такова. Я пройди да го вкараш, да. Питвам се. А, не, това е също, бе. Това е също. Добре, да, бе, взимай лопатата. Чакай, карам го. Не, бе, не го вкарвай, качи се нагоре. Добре. Качи се, защото аз вече не мога да сляза. Ей, пуснахме и фонтана, бе, разпръска се. Ама чакай, ти това проли да го въртиш, бе? Да, бе, човек, завъртях го, нали го активирах. Добре, значи пускам ти лопатата първо. Уи, стрелях се като. Ако беше паднала обратно... Фонтана работи. Да, да, пробай сега да разцепиш вратата с това. Ама радни да е нещо стана. Пани го с две ръце, бе, мойка. Ай, режи. Я. С силата дадена ми от тази лопата. Ще те посека! Е! Пляс. Монстър, цели шетата. Нищо не става, нещо не е както трябва. Я пробвай... Ей, това горе да мръднеш. Чакай, ако запуша фонтана... Чакай, ма. Монстър, чакай, виж! Пукни, нямаме. Не! Май се досетих. Не ми пипа идеята. Аз се досетих преди тебе. Не! Люш! Виж, трябва да взем това и през да ги свалим тия долу. Аз ще ти на другата страна, че там има врата също. А има врата. А да, той има врата на там. Гери го, бе! А бе, и си. Ама ти ме държиш! Дебелак малък мръсен! Гери го! Леле, аз за тавара жах да сега! Спри да се! Ей, сега съм аз! Спри да. Абе! Добре, отидем на правната страна, която искаш. Качи ли се? Е, горе съм горе долу, малко трябва да се маневрира. А то значи можеш и директно. Не можеш. Оп. Нашмугих се. Така, има ли нещо тук или се качих на празно? А, отминал се през вратата. Изчакай! Сей, направих сейф, чакам те. Ти няма къде да умреш, така че няма значение. Брат! Е, лопатата за какво ни беше? Явно някакъв истарек, не знам. Ей, някакъв дърник. А, не, тя си била просто там, ние трябваше да пустим тока. Абе, Василе, бе. Това ни то водопадка в хората. Чадраван гаден. Така, ей, сега съм аз. Мръсен фонтан. Езерце е смотано. А ние последно грабим ли или просто вандалстваме? Не, не бих да гледам второто. Идва и скачай, ще те хвана. Даре. Аз се мушна отдолу. Шмугни се. Така, направихме бартер. А, лазери. Уу, чакай. Какво? Монстър активира нещо. Браво. Умре. Чакай, това. Аз здравей. Задъра. Монстър е, бе! Падни сай ти. А, ти се хвана? Аз няма да падна. Ама ти не мога го минеш сега. Я да имам. Аз ще читвам. Спалвам го. Това се трябва да умреш, защото иначе аз не мога да го мина. Това се спри да ги допираш, аз ти го спирам, ти го тръскова. Чакай ме, лут! Ето, спрях го. Ти, бъгнах се. А, монстре, бъгнах! Ще дойдеш. Не, не можеш! Активирай го, трябва да падна надолу! Бъгнах това. Ето, активирах го. Добре, паднах. Еми, ти си виновен. Аз? Пак бъгнах. А, добре, жив съм. А де по-мол си бъгнал сега? Гери го къв, сега ще го мине преди мене, защото пуста лазерите няко... Пак ги пуснах. Какво? Не! Ааа! Не го приял. Е, сега ще бъгна и тебе и ще се разпалнеш. Давай, натисни бутона. Е, натиснах го. Той нищо не прави.
Нищо не прави бутона. Още повече го натисни. Няма пак. Айде! С Богом. Само да ти кажа, бутона отваря вратата, имаме време, за което да минем. Аха. Ама, спри бе! Човек, не може си толкова рекадърен! Пич, всеки път удрям два деца двете на земята. Еми, стегни се малко, каква е тази рекадърност? Пич, а, да не ти е елементарно нещо. Да, елементарно е! Не е елементарно. Остави ме тогава да го мина първи, за да видиш. Не казвам, че няма да го мина, казвам, че не е елементарно. Ето тук на този скоп винаги се фъкъпва. Да, да, да. О, за първи път го скочи. Удрям си крачето на второто. Аз всеки път го минавам. Ай, главата. Ай, го два път. Главата си ударих, бе, издискам, защото ми пречеше. Аз си ударих леко коленцето. Коленцето, да ти чупим коленцето. Не ти трябва, ще ходиш като... Браво, бе! Еми, дразниш ме. Ай, ти не ме ни дразниш. Айде, бе! Изчакай сега, не скачай. Сега си вдигай колената! Дигни си колената! Как да ги свия? Как? Аре, махни се пак ти, бе. Добре, сега... Аз съм некъв плундир. Не мога да ги дигна. Помощ! Пусти лазера не бързо. Не мога, вече го минавам. Не мога! Мене не можеш. Мене ме изяде стената. Бъгнал съм. Готово. Чакам те. Този път го минаваме като хората без факъпи. Давай, ай! Гери сега, гирам те да видя как си шибнеш коленцето. Не, нямам думи за тебе! Моля ти се, изчакай ме поне аз да го мина. Вич, ти фъкъп на 100 пъти! Чакай. Не съм паднал 100 пъти, паднах колко повече. Еми добре, ба, аз не мога да го мина заради тебе. Ти не ми даваш възможност. Чуме. Кво да кажа? Добре, схвана го, чакай сега. Просто не се бях сетил до сега да скоча настрани. Не се бях сетил да скоча настрани. Знаеш. Не ме интересува. А, натисни бутона. Не, няма. Натисни чудо бутона! Чудо натискам бутона. А така. Готово. Ма сега, аз ще го мина майната ти. Айде да видим. Некадърник. Айде. Мхм, ще се сетиш, трябва да ми скъсаш нервите. Трябва да ми скъсаш нервите, за да го минеш. Дано те върне на първото, дано. Ще те убия, ако наистина съм там. Абсолютно същия по небе. Майната ти! Ей! Целей си. Аз го фърст райнах, обаче... Сега трябва да се върна. Ха-ха-ха! Я да ти си бутона, да! Искам да ти го натисна бутона, нали? Айде ще ти го натисна. Айде готово. Някой го натисна това. Пани ме! Ако ми струпи ме! Не, чушката ми! Аз съм заклещен. Видях как се опита! Миличкия! Сега ще ме издърпаш? Не мога, аз не те виждам. Не мога да ти отворя. Братко, искаш и овес. Няма овес. Как ще ми дадеш този овес? А, здрасти. Здравей, Спайдърмен. И сега? О, монстър е. О, има зиплайн. Има! А! Какво правиш, бе? Имаше стръчка, така штръкнали неща отстрани и скачах по тях. Мале, че си слаб. Не видя този зиплайн. Аха, ето го. Дай да се хванем. Какво става, бе? Аз съм... Кашон! Аз не го виждам, защото... Изчакай ме. Пуза, бе. Не! Дебелак! Няма! Дебелак! Аз мина пък отдолу, майната ти. А кой ще ни пусне... Кой ще ни отвори вратата? Защо се пусна? Защо се пусна, бе? Защото трябва да рестартираме вратата. Аз щях да мина под нея. Как? Не можеш? Ай ми най-първи, говедо! Ич си... Така. Проблем. Сега ако не мина през лазерите... Чакай, хванах вратата. Давай, Васа, минавай. Държа нещо. Как ти е вързало? Как ти е вързало? Еми, така е, добрите. Не прави сейв само, изчакай, не прави сейв. Съм мръднал.
давай. Така. Идвам. Раз, чакам. Два. Няма да коментирам. Какво да прави? Не се хванах. Нещо не го оцелих. Айде, шиболинка. Раз. Два. Ей, сега минавам. Хоп! Пуснах се в последния момент. Какво правиш, бе? Висях си. О, син кристал. О, червен, а това си ти. Трябва да ги, трябва да ги сложим на правилните места. Това е на правилното. А, трябва да бе, това не отзад. Не бе, пич, това си свети. Абе, пич. Ето бе, виж, става по-червен, като го сложа по-нас долу. Това е седно лавата на земята, мисля. Ти адекватен ли си? Ето бе, виж. Зеленото най-отгоре. Или водата всъщност. Водата трябва да е. Добре, това е интересен пъзъл, който... Не, всъщност земята трябва да е. Ми това така, каквото иде. Я го допри. Може ли му придадеш? Я, може. Верно? Не. Чакай, почва да вибрира малко, стой. Главата ти вибрира. Монстър е... Нагоре има някакви неща. Чакай, искам да ги изправя. Абе, тази врата според мен е отворена. Да. Васе, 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 намерих! Виж! Ева! Пич, виж, вратата е отворена. Шеверът, като намеря правилното място, на което седи, се отвори вратата. Ти си на наркотици. А, ти ли си отворена? Така... Пич, това ще се по-червено, по-червено. Какво да ти кажа? Саба! Банка, я да я чукна. Банк. Вау. Нищо не стана. Е, не мога да си взема меч ли, бе? Щях да ти разцепя главата. О, котва! Саш, ще ти дам една котва в главата на тебе. Моля, взема гюленце. Не. Охо, аз съм Наутилиус. Ева сега. Трябва да оцелим това. Чакай, ще щупя стъклата. Добре, щупи и вземи малко оръжия. Оп, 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 оп. Се щуплиха. Сериозно ли с котва не мога да щупя? Тия са бронирани стъкла. Чакай, аз се прицелвам. Дай, просто целуй мишените, само това не е мисията, другото... Чакай, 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 искам аз, искам аз, искам аз. Аз ще го изстрелям, ти го насочи. Негодник. Чай да заредя. Не си ли заредил до сега? Не. Ще го глътна ли само без да бъркам? Айде, давай, кажи като си готов. Абе, ти... Добре, че ти... Биде го турил вътре. Не, не мога да го тура вътре. А, аз ще го тура вътре, тогава мръдни се. Готово. Не може до той. Еми, изчакай, хващах го. Насочи го по-хубо. Насочено е. Луд, какво правиш, мале, колко си крити, верно си за очила. Не, давай. Не беше насочено, тъпли си. Пали. Мале, ще запаля врата след малко. Е, браво, ти иска би стрелбата. А, нещо. Да, но този път... се получи. Бам! Аре бе. Браво. Казах ли ти, че ще ни трябва 20 трова? Не всичко има две топки вас. Дали ще има трети провал? Та пак. Удариха се във въздуха. Пали. Моля ти се, моля ти се, моля ти се. Ето бре, го бе! Стана. Получих ачивмент. Да, и аз. Let's go! Добре, а защо единия път бъгнаха? Не сам. Чакай, сам сме. Не, не може, не видя ли, че тия не се таковат. Все някой мога да се скъса, къде знаеш. Ей, това се скъса. Мишки рокери от Марс. Какво? Не си ли го гледал? Не. What? Не си гледал мишки рокери от Марс? Куче. Какво уче? То ни не трябваше. Да, а то отпреди не. Аз си мислях някакво друго уче си намерил. Скачай надолу. Монстъра е малък, не е гледал мишки рокери от Марс. Пич, мое да се го давали по мое време, ама да не ми е харесва и да не съм искал да го гледам. А, не, чакай да си помни, имаше едни хлебарки там, дето ги гледах. Какви хлебарки, бе, не се сещам. Ами да, няма значение иначе. Че сега това на къде се въртим? Ако ще го отвориш, като това не е на пътя. Да, не мога го завъртим, не ни дава. Да, значи трябва да направим нещо има... друго. Ето тук има вентилация. Не, тук има... А, бе, динамит. Виж какво става тук. Ооо! Я да видим къде се е свързал. Опа, аха, свързваме с динамита, добре. А, трябва от двете страни мисля, че да...
Ама ето ги динамите, трябва да ги вземем, бе, лут. Не, бе, лут. Той е вързан динамита, затова и ще се взриви тука, май. А, а добре, аз стоим да натисна горния тогава. Чакай, си включа вентилатора. Кажи къде си готов да ги натискаме. Така, готов ли си? Чакай да го хвана. Готов. Натиснат. Не мога да го натисна. Е, аз го натиснах моя. Моля ми не се натиска. Лата, а сега? Не. Я, мръдни. Това е окраса, това е окраса. Там... Яко взем динамита горе. А тук има някаква стена, бе, лут. Дали не трябва да я взривим? А, дай, нали... Няма значение, давай, качвай се. Абе, нали беше още такован? Викаш ми вързане. Слагай го там, на това. Ма врафта така не се връзва. Еми, този е... такъв. Готово сложих. Ето бе! Тръгна! Скри се! Дамо е за там! Вземи прикритие! Мале! Въй, как го прекина! Може не е динамита, ма как ти иде? Йоба! Паркур, почвай го! Добре! Мале! Уейт! Чакам! Няма да пипам. Ти скочи чак на следващото, нали? Да. И аз ще скоча на там. Ето го! А, монстър, как ще го атакуваме без... А... Чакай, може би... Дали не трябваше първо друго нещо да направим? Съмнявам се. Ако ги натисна тия, да го натисна ли? То това... То това не се натиска, то това е вързано. Аз мисля, че трябваше друго да направим. А, виждам назад, ето насам сме. Бързо, докато е тука. Да. Давай, е, няма, аз си стървах. Гери го, малкия покемон как скочи, изчакай ме. Абе, вас аз съм на грешното. А. Айде, то няма грешно, трябва... What the fuck? Няма бе, ето на тук е. Няма, тук има такова преграда. Е, ти сляп ли си? Няма преграда, виж, нагоре по... Преграда, колко? По това? А, това не го видя. Мале, ти да, как? Сляп съм. Ама, добре, може ли като ти кажа пътя да не ме хващаш? Но казах, хвани ме. Е, тръгнахме. Ето насам, има нещо за ток. Давай, прескочи го. Аре, минавай. 2 секунди, да, минавай. О. Добре, ето сега. Минава да се пресняш. Е, бат, тежкия лазър. Е, ще се опитам да ти помогна. Аре, за гърб. Не, няма такива олигофрени. Бутон. Така. Този бутон добре. Е натиснат. Първо само че има още. Мисля, че сме да. Там. Не. Виж, те се покачиха ся. Чакай, ето так. Аха, добре. Сега пак ще ме изкопираш. Да ти изкопирам, то това е пътя. Така. Като принцеса съм. Аз сега на това ще прескоча. Давай. Оп. Пак бутонче. Бутон, има някаква ръчка. А, не ръчка. Вентилатор се включи. Да, трябва с вентилатора да скочим. Не, чакай на сам... А, това е място, от което видим. Ето, да, трябва да скочим с вентилатора, когато дойде това. Чакай, бе! Трябва да се качим на това високото. Виж, нагоре има още. Да, де, от тук е. Не, много лошо се хванах. Няма пък да се самоубивам. Тъпо решение, вас. Тъпо решение. То това е пътя, бе! Какво тъпо решение? Да не се самоубиеш. Давай, качи ме. Оп, готово. Давай на това сега. Оп. И... Не още. Чакай да видим. Аха, ето тук това. Да. Дали ще мога да... Не, на това, бе! Мале. Давай! Психопат! Как ще се хванеш на това? Пирамидки има тук и златко. Да, знам. Ето сега се отвори насам. Този кашон най-вероятно трябва да го... Това беше преди отворено. Мисля, че това се е дигнал вече. Така че... Да, дигнали се. Скача. Към центъра. Добре. Ама то така, ако се вдигат постоянно... Не, те се вдигат така, че не могат да се качваме. Добре. Братко, на ти увес! Не ще му увес. Бекон. Добре, чай сега, на къде сме?
Ето на тук сме, само тази скочи. Да, само сега трябва да скочим на това. Май ще трябва да направим пълно обиколка обаче. Не. Добре, хванах се. Оп. Let's go. И всичко замина. Това е лампа, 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 хвани се за лампата. Как ще се хвана за нея, бе? А, то се затваря. Мале, за малко да се самоубия. Ту танка, моле, мой! Аз съм там, където исках. Крада! А, монстре? Монстре? Аз съм се хванал на лампата. Идват куки! Мене няма да ме хванат, те ще му помислят за лампа. О-оу! А, трябва да го хванем! Трябва да го закачим от двете. Мале, това е брутална мисия! Давай, хвани се за него! Аре, бе! Не, не мога да го шмукна. Как го закачи, бе? Пак ти нека дърника, не става за крадец. Млъкни, бе. Аре, бе, луд. Чакай, дай аз да го вкарам. Ще ми избега копичката. Дай аз да го вкарам. Не! Добре, по-бързо тогава. Да го направя, не, да ми го направиш. Смисля, аз знам как да го направя, но не мога. Аре, бе, господин хеликоптер, помогни малко. Дръпни нагоре. А? А, закачи се. Но то се закача автоматично ли, бе? Е, да. Свикто. А, той излитаме направо с това. Това е здраво бетонирано. Е, сега взяма опадата и късвам въжето. Ооо, това е супер. Остани затъмнел. Ааа, бах тяката мисия. Какво стана? Ти ли спавна? А? Моля? Не! Не можеш да мине през таваната, просто. Не трябваше да останат отгоре, трябваше само да скачим. Давай надолу. Ти бегай в дупката. Джиджи! Мале, нивото беше брутално, хора, ако имате играта, разцъкайте го и вие. Надявам се епизодът да ви е харесал, ако е така, чупете лайк бутон, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте, чао-чао и до утре!